Правя това видео, за да разкажа как на 25 октомври 2023 година манипулирахме изборите в село Цане Гинчево. Като кандидат за кмет бяха Светла Янчева, Исмаил Ибрям от партия ДПС, тогавашното ДПС. Другите кандидати бяха Реджеп Ешереф и Мирослав Райков, които бяха от партия НДПС. Та мисълта ми е, ние добавихме над 50-60 бюлетини в урната, за да манипулираме изборите в полза на Исмаил Ибрям и Светла Янчева. В крайна сметка това повлия на изборния резултат и те спечелиха изборите. Като изборите трябваше да бъдат спечелени от Мирослав Райков и от Ешереф Реджеп. Като също дописахме много хора и данните бяха взети от кмета, като номера на лични карти, номера на егенетата, по-точно, и имената бяха вземати от база данни ГРАО, тогавашния кмет Иван Димитров. Хората, които манипулирахме изборите, сме аз, Иван Станков, брат ми Станислав Станков, Маргарита Серкизова и Иванка Димитрова. Не се обръщам към прокуратурата, защото знам кой я държи. Нямам доверие и за това избрах този начин за гласност. Надявам се, че ако има прокуратура работеща в тази държава и ако има и общи органи на реда, които да се вършат работата, ние трябва да си понесем отговорността. Това е.